Здравейте, хора, познати и непознати. Днес продължаваме да си говорим за аутизма при нашия син и историите около приключенията ни с изследвания и с терапии, различни видове схеми на прием на пробиотици и добавки и общо взето обиколката ни при различни видове специалисти. В предишното видео бях казала за това какви промени настъпиха при него между годинка и две. Включително това, че спря да говори, загуби зрителния контакт и нямаше никаква имитация. Нищо не имитираше нито животни, нито нас като това, което искаме да му покажем, например, да хване лъжичката и да се храни сам, нито да играе, нали, по някакъв начин. А той, между другото, около годинка, когато все още имаше зрителен контакт, и си играехме, и аз му показвах разни неща, броим разни животни, казвам по имената, соча му с ръчичка. Тогава той повтаряше след мен, имитираше тези действия и движения, да сочи с пръстчето и дори се опитваше, нали, да казва и да брои. Едно, две, три. Това нещо също след това изчезна и спря изобщо да повтаря. Играхме на хей ръчички, хей ги две, който той също се опитваше и показваше движенията, имитираше. Това също спря след това. Изобщо всички неща, които, нали, до тогава в развитието му бяха нормални и окей, каквито са при всяко дете, спряха и настъпиха всички тези, изобщо това влошаване в неговото състояние. Влошаване на съня, влошаване в храносмилателната му система. Общо взето, неговото състояние беше непрекъснато една нервна криза, неспане, рев, страх, стрес. Опитвах се да му чета книжки. Той се дразнеше, честно казано. Сякаш го дразнеше, нали, гласа ми тогава. Не искаше да ме слуша. Мрънкаше, нервничеше. Почваше да дърпа книжката от ръцете ми. Не му беше интересно, че му показвам някакви картинки. Му казвам, например, нали, това е кравата, как прави кравата. Издаваме звуците за всяко животно. Исках да му покажа кое какво е, какви звуци издава, за да имитира и да повтаря след мен. Никакъв интерес нямаше вече. Не повтаряше нищо и единствено искаше, ако вземе книжката, или да я сложи в устата ни, да дъвче от нея, или да прелиства. Това му беше най-интересно от самите книжки. Единствено и само да прелиства страниците. Купували сме от тези музикалните, които са, нали, с бутончетата да натиска да издават звуци. Показвам му с пръща, натискам му пръщата, след това го оставям сам. Не искаше, само прелистваше и след това късаше книгите. Аз дори мисля, че имам и клипчета, които съм запазила в някакъв период, но това вече беше след 3 годишна възраст. След 3 годинки беше, когато имаше едни такива повтарящи се действия, може би, които го успокояват него, да прави едно и също много дълго време, или да си играе с една играчка, да я дъвче, или непрекъснато, нали, в един период дъвче, мачкаше едни салфетките си, носните кърпички. Можеше с по 2-3 часа да мачка носни кърпички. Случвало се да купуваме толкова стекове, защото той искаше, нали, винаги нова, мачкаки, върля, след това нова, и в един период доста такива сме купували. Бях правила и клипче как той, понеже не можеше да сяда сам, да клекне и да седне на земята да си играе, ние го слагахме да седне и ние го вдигаме. Той не правеше опити сам да се изправя, когато е седнал на пода.
само единствено протягаше ръчички нагоре, че иска да го вдигнем или примерно се разплакваше. Не се опитваше да пълзи и да се придвижи по някакъв начин. За известно време, единствено по дупе, се движеше, нали, за да стигне до играчките си, до заниманията. Мисля, че от това съм правила клипче, ще ги потърся и може след това да ги пусна и тях, нали, да видите какво е правил тогава в този период. Когато беше на 2 годинки и половина, се преместихме от Козлодуй в Берковица. Като стана на 2 годинки, ние го бяхме пуснали на детска ясла. Яслата беше до блока, където живеем. Записахме го. Тогава си мислех, че, нали, като вече е включен предечица, ще общува с тях, ще се социализира. Това по някакъв начин ще му помогне да се отпусне, да проговори, да се научи на гърне. Подобни неща. Бяхме опитвали, нали, на гърне да седне, но категорично почваше да пищи, да реве и не искаше изобщо да седне на гърнето. Докато, например, с кака му, на 1 година и половина бяхме махнали дневния памперс, на 2 години и половина и нощния. И тогава си помислих, нали, хайде, може би в яслата, като види другите деца, че са без памперс, ще се подобри изобщо поведението му, ще се социализира и така. Но това не се случи. Беше за по 1 час, мисля, че 2 седмици за такъв период. От 2 седмици стоеше по час, час и половина, но винаги през цялото време е плакал, гушва се в леличката, сякаш е изнервен и стресиран, когато другите деца се гонят, тичат, пищат, смеят се, знаете как е в ясли и градини и има много дечица. Той винаги разплакан и стресиран и повече от час и половина не можеше да стои. Аз тогава всъщност бях започнала работа. Щях да започна в Козлодуй в един вестник. Всъщност беше вестник, сайт, радио и телевизия. Такива местни козлодуйски. И всъщност се работи за 4-те медии. И тогава, понеже мислех, че той вече след като 1-2 седмици е бил по 1 час, ще мога да започна работа и той ще си стои вече цял ден. Баща му беше отпуска тогава, затова успяваше да го вземе сутринта след 1-2. Занимаваха се, аз то се прибирах. Тогава в този период моя мъж беше решил и предложи да се преместим в Берковица. При негови приятели да започне той работа от Еконт Козлодуй в Еконт Берковица. И решихме да продадем апартамента в Козлодуй, да купим в Берковица един апартамент. Там отново да го запишем на ясла. И вече да си търси евентуално пак работа. Тук още, нали, ние си правим такива планове, че аз ще работи, той ще е на детска ясла, на детска градина, без да знаем какво още предстои тепърва. Така, местим се, значи, ние в Берковица. А между другото, работата, която, нали, щях да започна, на мен, да ви кажа, страшно много ми харесваше. Е нещо, с което с удоволствие бих се занимавала. Да пиша статии за сайта, за вестника, да правя някакви интервюта, да отразяваме разни събития, например, когато има фестивали, празници, концерти, за телевизията да работиме. Даже, може би в бъдеще имах опция за четене на новини. Бяхме записали само да чета зад кадър, когато, нали, се четат новините. А за радиото... И защото много интересно. И щеш да нещо, което щеш да ми доставя удоволствие. Първата работа, която щях да работя, нямаше да е някаква такава гадна и мизерна, примерно, като на мазния дюнер, на бутилиране на олио, обувния завод или разни такива 5-дневки, 6-дневки и тем подобни простоти.
Но така или иначе, дори да бяхме си останали в Козлодуй, нямаше да се получи, защото той така и не започна да ходи на детска ясла целодневно. В яслата в Берковица, като го записахме, отново. Един час, два часа, някакви опити уж до обяд, така и не стана. Винаги много плаче, много изнервен, много оплашен. Не можеше да стои. Най-много до към 11, мисля, че стоеше. 11 и нещо. Не искаше да яде. Взимах го тогава към 11 и нещо. Взимах му и кухнята. Ние до към 3 годишна възраст на детска кухня беше записан и му взимахме менюто. Като обикновено десерта не го ядеше. Ако е нещо от сорта на макарони, грис, подобни такива неща. Но супичките и другите такива тип яхники, манджички, много ги обичаше и ги хапваше. Включително и тези с месце, като аз, нали, преди това с вилица всичко съм раздробила. Пиеше много мляко тогава, обичаше и си пиваше с шишето. Мисля, че на 2 години 10 месеца спряхме млякото. Спрях да му даваме вече това мляко с биберон, иначе беше привързан и сутрин след събуждане пиеше, вечер преди заспиване, преди следобедния сън. В този период вече заспиваше само единствено върху мен с носене, по никакъв друг начин. Като му се доспеше, ставаше много нервен и ревлив, гушваше се, носехме се понякога по 30-40 минути, понякога по 1 час и нещо се мъчех да го приспия и винаги на ръце, нали? Дори в началото, представете си като бебе, както така да го носите, нали? Да го гушкате и да го клатушкате, заспива и аз го оставям настрани в креватчето. Понякога усеща, че го оставям, събужда се и почва да плаче, пак го гушвам, пак го приспивам. Вечер по същия начин, по 2 часа не може да се приспи, нервен. Случваше се, например, като го приспя и той след 1 час, час и половина, скача с писъци и с рев, все едно сънува кошмари, все едно може би е стреснат от това, че пък се събужда и е оставен настрани, а не е в мен. Така и не разбрахме каква е причината, нали, за тези събуждания такива стресови. През час, през два се будеше, отново го приспивам и лягам, тък му заспиш, той пак се събужда. И имало случаи, когато на нощ по 5-6 пъти, нали, се събужда. Или в един момент пък, може би беше към 3 годинки и половина вече, когато се събудеше към 1-2 и изобщо след това не можеше да заспи, не заспиваше. Беше носене, беше успокояване, след като се събужда такава в истерия, с писъци. Пускахме песнички, детски такива образователни, които той много харесваше и само всъщност такива гледаше. Детски филмчета не е гледал подобни с истории, като Том и Джери или нещо подобно, а единствено такива за букви, числа, фигури, формите, като на различни езици, изобщо в YouTube, каквото намирахме, на български, на английски, френски, руски, каквото и да било. Просто да са от такъв тип образователните. И така, когато се събудеше, ние се мъчахме по всякакъв начин да го успокоим. Гушкаме го, носим го, давахме му, нали, да хапне, танцуваме, пееме, изобщо пълен цирк, беше и пълна програма. Дори не искам да си представя на съседите ни какво им е било отдолу тези под нас, като, нали, примерно цяла нощ тропоним на тези до нас също. Тези до нас, т.е. преди да се изнесем вече в Берковица, когато продадохме апартамента и преди да дойдем в Белене, вече тропаха по стената. Нали, той, когато в един период, като станеш 10:30-11 и му се спи, ни писъци, едно реване до 1, до 2, той не можеше да заспи въобще. Сякаш непрекъснато беше нервен и естествено хората започват да чукат, да тропат по стената, да се изнервят и те, не могат да си почиват и да спят. Идвали се и на вратата да правят забележка. Баща му излизаше, нали, той
Съседа ни казва, вие не го гледате това дете, не ви интересува, то реве всяка вечер. Как да му обясниш, нали, че ние непрекъснато го гушкаме и носиме и се опитвахме всячески да го успокоиме, обаче не става. В един момент, след толкова дни, месеци, години, нали, в какви ли не опити да му помогнем, и ние вече бяхме тотално развалени, изнервени, изморени. Много пъти вече и ние също сме се карали и изобщо това няма как, нали, да не рефлектира на семейството и на отношенията върху нас като родители, върху другото дете. В подобна ситуация няма как да останеш, нали, равнодушен и всичко да ти е окей, ти винаги да запазиш спокойствие и всичко да ти е наред. Та в началото, когато беше на ясла в Берковица, след първите 2-3 месеца, бях звъннала и запазила час за консултация с една детска психоложка. Т.е. не беше май само детска, въобще с психолог от Враца, Виолина Славкова. Ходихме на консултация при нея, обясних и разказваме през цялото време, когато бяхме там. Дали защото това му е непознато място, непознато помещение. Той въобще не слезе от ръцете ми. През цялото време съм го държала така на ръце, приседнала. И през цялото време рева, плаче. 45 минути, колкото трае примерно този час за консултация, той не спря да реве и да пищи. И аз се опитвах, нали, нещо да говоря, да се разберем, да се чуем. Общо взето, нищо ново. Тя каза, нали, че да, проявява някои признаци на аутизъм, но пък някои признаци, нали, не били лоши такива, например, че има привързаност към мен, защото казва обикновено аутистите не са привързани към родителите си. Каза ми неща, които общо взето бях прочела вече в интернет. Още когато беше на 2 годинки той, бях попаднала случайно на една статия. Мисля, че беше в сайта Майко Мила и мисля, че беше писана от една жена, ако не се лъжа, Теодора, която после, ако не бъркам, че тя същата, беше в приятели във Фейсбук, беше в предишния профил, Теодора Цокова. И мисля, че статията беше написана от нея. Как тя е реагирала, как тя е научила, че нейния син има аутизъм, как са им поставили диагнозата, как се е чувствала тогава. Изобщо много въздействащо беше написано. И тогава, когато нашият син беше на 2 години, я прочетох за пръв път. И бях сигурна вече, нали, че това е и нашата диагноза, но всички край мен ми казаха, че просто по-бавно се случват нещата при Ники, момчетата по-бавно се развиват, дават ми примери, чето, например, еди кой си е проговорил на 3 или на 4, този е проходил на 2,5, че трябва повече да го извеждам навън, да го събирам с други деца, да се разхождаме, общо взето неща, които така ли, че ние си правим и сме ходили на разходки, сме били на детски площадки, но по никакъв начин това не му се отрази, нали, по някакъв начин да му помогна на напредък или да се промени състоянието му, или да спрат нервните кризи или истериите, или този страх при него, който имаше. Когато сме ходили на детските площадки, излезем на разходка, примерно, в парка, никога не проявяваше интерес към другите деца. Ако някой детенце дойде, нали, знаете дечите са какви са, примерно идва, пита го ти как се казваш, или на колко си годинки, или искаш ли да си играем. Абсолютно никакви реакции. Може дори да се стресне или изобщо не отразява. Сякаш никой не му говори, никой не е дошъл при него. Люлееше се на люлчицата, като го сложиме, опитвахме се на пързалката да го пуснеме, но не искаше и се страхуваше.
проявяваше интерес единствено към тези въртележки, които са едни малки, такива ниски и се въртят, нали? И той заставаше и я въртеше. Това може да го прави много дълго време. Сам да завърта въртележката. Около него може да тичат 20 деца, може да пискат, може някой, нали, да го закача да иска да си играят. Никакъв отговор, никакъв интерес, нали? Вкъщи пак такива еднотипни някакви движения, едни и същи, да отваря и затваря шкафове, можеше много дълго време, без да пипа, да бърка вътре, да изважда неща. Дори аз съм казала на моя мъж, как му, нали, по това време вече отваряше всички шкафове, отвътре се изважда всичко и си играе, разхвърля. Той не проявяваше интерес да бърка, само единствено да отваря и затваря вратичката и така може да седи и един час, примерно до вратата. Проявяваше интерес и така по този начин вратите на гардероба, на нощни шкафчета, кухненските, изобщо подобен тип вратички. И това му беше много интересно. Останалото да дъвче останалите играчки, но не и, нали, да играе игрите, които, нали, ние му показваме, примерно с автомобилчето, да го движи, да кара, да прави бръм-бръм, да се опитваме да отцветяваме. Абсолютно нищо, въпреки че съм купувала книжки за отцветяване, различни видове занимания, пластелини, нали, през годините, водни боички, какви ли не, неща, които, нали, взимаш и неща и занимания, които дори съм била запазила от кака му, с цел той, като започне да разбира, да си играем и да правим тези неща, но така и не се случиха. Нито отцветявахме заедно, нито четохме заедно, както, нали, беше с нея. Имахме кошове с играчки. Много често почти с нищо не играеше и не искаше да се занимава нито с конструктори или подобни неща за сглобяване. Може, примерно, да вземе едно празно шише от вода, от сок и с него 2 часа да си дъвче капачката и да си се занимава с това шише, да блъска по него. След консултацията с тази психоложка във Враца, тя ни посъветва, както и личната лекарка, да посетим невролог. Взехме тогава направление и отидохме на детски невролог в София, защото в Берковица нямаше, както нито пък в Монтана, което ни беше наблизо, или Враца. А в София, в медицински център, не си спомням вече името, но невролога се казваше Тодор Янков. При него ни беше консултацията. Естествено, отидохме. Той пак реве непрекъснато, оплашен. Едва, нали, се дочакахме часа, той отвън пред кабинета пак пищи, реве. Държа го. Влязохме. Направи си преглед за човека. Знаете, там с едни чукчета почукват колена, лакти, отдолу на кръчетата му провери нещо. Аз, нали, му обяснявам какво прави, какво не прави, как се държи, за прохождането, за всички тези неща, клякането, изобщо това изоставане в развитието, изоставане и в умственото развитие, физически не, физически си е окей, развива си се нормално за възрастта, спрямо годините, физически развит, но двигателно. Двигателни проблеми има съществени, нали. Обясних му, че не може да кляка, спъва се често, не може да върви сам. Ние и до сега му помагаме да се навън, когато сме на улицата, да се качва и слиза по стълбите, да се качва и слиза на бордюра, на тротуара. Той сам не може. Не може и да преценява, да кажем, че трябва да пресече, че това тук е пешеходна пътека, че идва кола и трябва да изчака. Подобни неща изобщо не ги асимилира или не ги отразява, не знам как ги възприема, но ние му помагаме за всички тези дейности. Включително, нали, храненето. Няма и този пинсетен захват да държи тези химикали, фломастри и тем подобни. Въпреки че бяхме взели
едни такива приставчици са, които се слагат на пръстчетата, за да хване химикал, нали, или молив и да рисуваме. Той пък не го харесва и не иска, плаче, като се опитваме да му сложим и да рисуваме с него. Та тогава този, нали, невролог в София ни казва, че ако до 3 години и половина не проговори, трябва да му направим ядрено-магнитен резонанс. Препоръча къде може да се отиде, в Иван Рилски, в Токуда, и да се направи този ядрено-магнитен резонанс с пълна анестезия се прави. Тогава, нали, докато малкия плачеше, аз, нали, споделих какво съм прочела, че проявява симптоми на това състояние аутизъм. И тогава този същия невролог ми вика, ми... Те едно време им викаха на тия олигофрени, пък сега е модерно да са аутисти. И, нали, в смисъл, като ти кажат нещо подобно... Не знам. Не ти става много приятно да ти кажат и да знаеш, че детето ти е олигофрен, примерно, както той се изрази. Мина тая консултация, прибрахме се ние. Личната лекарка тогава, нали, ни посъветваха, че може да се извади ТЕЛК. Започнах във Фейсбук да търся разни групи. И в 3-4 групи бях влязла във Фейсбук, такива за аутизъм, нали, за родители на деца с аутизъм, с СОПА, различни такива изоставания. И търсех информация и започнах да чета. Естествено, всеки споделя какви изследвания прави, какви добавки взимат, какви терапии са правили. Въобще различни истории. И страшно много, страшно много. Нещо, което казва, че преди години бройката, нали, на децата с аутизъм била много по-малка и е била 1 на 10 000 деца с аутизъм, докато в момента е 1 на 150, доколкото четох някакви статистики, считайте, нали, за какво говорим, като пандемия всъщност. Както съм казвала и на моя мъж, за мен това е пандемият, детски аутизъм, а не COVID и други такива истерии. Защото това е нещо страшно, това състояние, и засяга все повече и повече дечица. Звънях, тогава прочетох по групите, нали, че повечето родители си записват консултации в Свети Никола в София. И там ти... правят оценка, обследване се прави на детето, епикризи се издават, за да може да му се издаде ТЕЛК. Звънях да попитам, нали, за час, като, нали, те казаха, че се чака доста за час при тях, викам, може би чакаш месец-два. И тогава, като звънах първи път, те ми казват, ами обадете се, значи това е било септември или октомври, те ми казват да се обадя през март, за да ми дадат час. И аз тогава бях толкова втрещена, викам, а половин година да чакам да звъна да ми дадат час. И те тогава не ти дават час, нали, за тогава, когато се обадил. Ти звъни след половин година да ти дадат час за още след половин година. И тогава даже май се отказах. Нищо не запази и викам, бе, тия... Или аз нещо не съм чула, или не съм разбрала. Може би да не съм разбрала аз. За момента го оставих това нещо. Минаха няколко месеца, нали, всъщност пролета, викам, айде ще звънна и ще се обадя. Март месец звъннах. И те ми казаха, обадете се в края на май месец, за да ви дадем час. Звъня в края на май, ами обадете се в края на юни, за да ви дадем час. Звъннах и в края на юни. Добре, дадоха ни час за юли месец. Това става 2020 година. Дадоха ни часа, ние си спомням,
че отидохме тогава, закарани една наша приятелка от Браковица, Ина, която почина на следващата година. За съжаление, тази жена много ми помагаше и се държеше много добре. И винаги, когато трябваше да ходим някъде на лекар, на специалист, на преглед, беше готова и каза, само ми се обаждаш и казваш кога, нали, да си взема отпуска и отиваме. И тя ни караше с Малчо насам натам. Отиваме на линия на София, той часа ни беше някъде в 3:30. А той по това време вече, след като изтощен, не спал, изнервен, в колата не искаше да заспи, плака дълго време. За него пътуването не е, нали, от най-любимите му неща. Сега вече му харесва, нали, но тогава в този период не. Изпадаше пак в кризи и плачеше много и започваше да се удря по главата. Часа, в който бяхме отишли да влезем на консултацията в 3 нещо след обед, докато влезем и чакаме, нали, детето преди нас да излезе, той заспа върху мен. Влязохме вътре, психиатърката, която беше Елена Ангелова, беше нейното име. Седеше, добър ден, добър ден, казваме за какво сме там, той си спи върху мен на рамото ми. И тя каза, той дали ще прояви някакъв интерес да слезе да си играе, нали, с играчките, които са на масата. Викам, ами не, няма да прояви интерес, защото е... И през нощта не е спал, и по време на целия път, юли месец, си представете, и жега вече. И той вече каталясал, се е предал, нали, върху мен и абсолютно през цялото време си спа. Тя ни зададе, нали, различни въпроси, какво прави, какво не прави. Отговорихме, записа всичко, издаде ни амбулаторен лист. И всъщност това беше консултацията. Да ни зададе няколко въпроса, да запише какво сме отговорили и да ни включи в един списък на изчакващи за обследване. За оценка. Това е оценката, която те ти правят, за да ти издадат епикри, за да те ок. Каза, вие ще сте номер 259, примерно, 200 и някои бяхме в списъка на изчакващите. Когато наближи реда ви, ние ще ви се обадим, нали, те ти записват телефонния номер, ще ви се обадим да заповядате. Може би ще бъде, вика, декември, даже те ти дават едно лище, беше написано 3 декември, а това говорим, че ние сме юли месец там на консултация. Аз есента вече бях тотално отчаяна, защото той още повече се руши, още повече плаче, още повече изнервена, аз тотално изморена. Едно вече, че, нали, преживял си това с менопауза, че ни опада косата, която беше, нали, дълга, даже тогава аз още на годинка нещо като беше, бях накарал моя мъж да ме постриже и да ме мине с машинката. Защото тя падаше направо, въобще не се възстанови след това всъщност. Веждите ми опадаха от стрес. Започнах да имам проблеми с вестибуларния апарат, което след това, доколкото разбрах от личния си лекар, нали, е вследствие на тази менопауза, защото аз преди това не съм имала такива проблеми. И то се появява сезонно всъщност, пролет и есен, това с вестибуларния апарат. Не наспала се, тотално изморена, винаги просто и от Хашимото, и от всичките тия преживелици, бях като парцал. И тогава вече есента, чета в групите, нали, как си правят изследвания, ФЦС диагностика, изследват метали в коса, хранителни непоносимости и също всякакви такива изследвания, които си правят, и реших и аз, нали, да попитам. Написах какви неща прави нашия син, какво биха ми препоръчали родителите там. Една жена тогава ме посъветва, аз бях споменала, че чакаме за тази оценка в Свети Никола. Една жена тогава ми препоръча и ми написа,
Ами аз ви съветвам да не чакате, свети Никола. Няма смисъл, нали, да чакате месеци. Може да отидете за обследване и в Център за психично здраве Шипковейнски в София. Също така ми препоръчаха, нали, и кои изследвания можем да пуснем, като най-добре ще ни обяснят в Център Всяка дума. Тези, нали, които имат деца с аутизъм, може би някои от тях са чували вече за този център и насочиха към Станислава Чурински. Не мисля, че беше името, ако не бъркам. Странна е малко фамилията и може да не я произнасям правилно. Чурински Ене. Която е ръководител или както се казва на Център Всяка дума. Насочиха ни, нали, към нея да се обърнем и да ни кажат какви изследвания да направим на нашия син. Тогава вече зимата реших първо да направя на своя глава теста за хранителна непоносимост. Ходихме в София в Хил Клиник. Мисля, че 240 лева струваше тест тогава. Аз дори си пазя тук различните изследвания, различните неща. Те са една камара. Си пазим хартии. От Хил Клиник, като направихме, нали, такова кръвно изследване за хранителни непоносимости, излезе, че нашия син има непоносимост към глутен, към млечните, към казеин, към шоколад и фастъци. Той специално, между другото, шоколад не беше яло тогава. Единствено, понякога имаше един пудинг шоколадов, който сме му взимали, защото, нали, пудинги харесваше и млекца. Единствено това му беше досега с такъв продукт, ако това изобщо, нали, може да се счита, че е шоколад в този пудинг. Фъстъци също не беше ял, беше консумирал един фъстъчен снак, с който много обичаше. И вече стигаме до глутен и казеин, тези млечните, като той млечни, да, консумираше. Много обичаше кисело мляко, бисквитки с кисело мляко, така само да пие. Сиренце съм му давала също в някои, нали, неща, може да добавиш. Глутен, разбира се, когато му правиш някакви попарки и слагаш хляб, бисквитите, които са с млякото, всичко това е глутен. Направихме, не знам, може би около половин година, безглутенова и безмлечна диета, купувахме всякакви простоти, скъпи някакви хлябове от лимеци, от ръж. Защото той специално към пшеницата имаше непоносимост. Останалите можеше да ги консумират. Взимахме от тези хлябове, които са като локални, дето им викам, аз си изобщо не ги харесвам, ръж или мец. Вместо мляко прясно, купувахме от тези ядковите, бадемови, ванилови. Знаете ги, различни видове са. Без шоколад, без подобни продукти, така няколко месеца. Той тотално и още повече откачи и се изнерви и пищеше и ревеше и общо взето не му се отрази хич добре тази диета. Тъй това опитахме. Като съм чела, че при някои дечица много помага това нещо. Има деца, които имат напредък, оправят очния контакт. С говора имат напредък, намаляват нервните кризи, по-лесно възприемат нова информация, започват да правят нови дейности. Изобщо всеки случай е различен. За някои е много добра идея, подобна диета, без глутени, без млечни. Ходихме и на друг невролог в Плевен, вече след 3 годишна възраст, когато беше. Невроложката в Плевен тогава прегледа го отново. Каза, че няма някакви проблеми, специално свързани с
нейните. Каза, че тези забавяния, тези проблеми, двигателните, които той има, са функционални. Препоръча работа с ерготерапевт, с логопед и с психолог. Всъщност всичките препоръчват работа с такива специалисти. И ни назначи ядрено-магнитен резонанс в Плевен отново. Нали, отидохме, като първо търсихме къде може да му бъде направен. Не си спомням вече къде звънях първия път. Оттам ми казаха, че може да му бъде направен ядрено-магнитен резонанс, но няма ли анестезиолог и трябва аз да си намеря анестезиолог. А след това, чрез едни родини на моя мъж в Плевен, те намериха Avis Medica, се казваше. Там казаха, че си имат анестезиолог, те си осигуряват и при тях, нали, може да стане. Записаха ни час. Тръгваме от Берковица ние за Плевен. Часът му беше, мисля, че към 11-11.30 на обяд. Те казаха, че преди това не трябва да пие течности, не трябва, нали, да се храни. Бяхме станали, може би, в 5 сутринта сме го събудили. А той, си представете, в този период 1-2 часа да е спал. Будим го ние, тръгваме, пищене, рев, изнервене с колата. Аз се опитвам там с някакви клипчета на телефона да го залъжа, да го развеселя. Не, не помага нищо. Ако една-две песнички, нали, се успокои и пак започва да плаче, да се удря, да изпада в такива кризи. Стигнахме, нали, на време, отидохме там. Те ни казаха, ми трябва малко не да изчакате, защото анестезиолога, нали, екипа, който е, понеже не работят точно в Avis Medica, ми са някъде на друго място, в друга болница, и ще дойдат само, нали, за неговия резонанс. Имат операция и ще се къснеят малко. И изчакваме ние. Той, вече като влязохме вътре в чакалнята там в предверието, не спря да плаче. Вече тотално изморен. Не искаше да спи в колата, гладен, не сме му давали вода, часове наред вече. И ние изморени, също започнахме да се изнервяме вече, но дойде, нали, екипа. Седнаха, защото пък трябва вече да ни питат, нали, отговаряме на въпроси, свързани там с анестезията. Се попълват документи и това отнема някакъв момент. Докато ние си говорим, нали, те ни попълват бланките, те пуснаха на резонанса някаква жена друга да мине преди нас. Хайде, чакахме и нея. Той вече тотално беше, не знам, полудял. Ние също много изнервени. Беше даже излязъл някакъв лекар, не каза, моля ви, успокойте се, нали, нека не създаваме напрежение. Викам, какво напрежение, като ние, нали, вече, след като сме дошли за някакъв час, това е малко дете, без храна, без вода, толкова часове наред. И вместо обявения час, нали, в който ни бяха казали, то беше минал вече силно час и половина от тогава. Той съвсем. Както и да е, излезе жената, влязохме ни, аз влязох с него, нали, да го държа, за да може да му сложат маската тук, да го приспят. Той се мята, едва, нали, го държим. Тогава анестезиолога главния каза, нали, спокойно, вика, ще се справя, ти излез навънка, защото видя явно, че аз, нали, се притеснявам. Излез, вика, ще се справя. Мина там, ние изчакахме отвънка. Събуди се след това, след упойката. Разбира се, след събуждането не беше никак хубаво. Стресиран и оплашен, писът си пак, тръгваме си. Вече рев в колата, може би малко се поуспокои, когато явно се почувства по-сигурен вече, нали, в колата, че се возиме. Дадохме му водичка, храна, бях взела разни плодове и други неща с мен да му давам. Дадоха ни изследванията, мисля, че още същия ден станаха. Казаха, че няма нищо, няма никакви аномалии, няма нищо на мозъка.
абсолютно, нали, всичко е наред от резонанса, който направиха. Невроложката тогава ни беше изписала Brain Booster. Мисля, че беше за период от 3 месеца. Една опаковка трябваше да приема, нали, по схема. След половин опаковка, то отново още по-изнервен. И като казвам, нали, винаги изнервен. Значи, представете си, 90% от неговото ежедневие, от един негов 24 часов ден, 90% от това време е прекарано в рев, мрънкане, някакво пищене, удряне по главата, желание само да бъде гушкан и носен и почти през цялото време на ръце. Аз съм го приспивала с носене, понякога по час и повече, до 5 годишна възраст, докато е станал на 5 годинки. По никакъв друг начин не искаше да заспива. Може би в летните месеци, нали, през тия години, в летните месеци, юни, юли, август, имаше така някакви периоди, в които, да кажем, ще се отпусне, тук-таме някоя вечер ще се отпусне преуморен и ще заспи сам. Но това е било огромна рядкост. И само се е случвало лятото. Тогава намаляваха и тези събуждания през нощта. И успяваше да спи горе-долу почти цялата нощ. Мина, значи, това с Brain Booster-а. Ние половин опаковка, аз въобще го спрях, защото видях, че той започна да се влошава и че не му се отразява хич добре. Отново бях чела в групите във Facebook, че за някои деца Brain Booster е много добро и добре се отразява, нали, на мозъка им, на концентрацията, мозъчна дейност. Влияем положително. Но в нашия случай това не беше добре за нас. И така, минава времето. Аз записах, обадих се тогава в Шипковенски, след като бях правила този тест за хранителна непоносимост. Се обадих да запазя пролета час за Шипковенски. Дадоха ни бързо час, там бързо дават часовете, не е с такова чакане, може би за следващата седмица. Казаха ни, нали, да си вземем талон 119 от личния лекар и ни записаха при детския психиатър, Десислава Борисова се казва. Ние и сега ходихме при нея, когато заепи кризата за ТЕЛК. Преди да се явим при тях, бях чела в групите как някои родители правят биорезонанс на децата. Биорезонанс, това отново е някакъв метод, чрез хомеопатия или чрез различно, прави се някакво изследване. С този биорезонанс намират се, нали, къде са точките в организма, които, нали, имат проблеми, които създават проблеми. Фактически лекаря, който ти прави биорезонанс, може да ти назначи с хомеопатия или добавки, или не знам аз какво, някакво лечение. Даже бях търсила вече, бях започнала да търся имена. Тук съм си записвала Владимир Шишков в София. После разбрах, че в Берковица също има един човек, Валентин Стоянов, който предлага хранителни добавки. Те имат фирма Хербалкан. Свързахме се с него и го попитахме дали може да му бъде направен биорезонанс на нашия Ники. Но то, доколкото разбрах, трябва да стоиш реално неподвижно или не знам, стои се така, че трябва да е спокоен, да може да му бъде направен този преглед, което при него е практически невъзможно да застане да бъде изследван по този начин. Нали, особено като разбра, нали, за неговото поведение и възрастта. Той тогава ни препоръча, нали, какви неща да приема, омеги разни, магнези, витамин D, витамин C. Беше препоръчал лавандулово масло за външна употреба, такова успокояващо, пак такава безмлечна и безглутенова диета, без соя, без сладки неща, без отцветители, препоръчани пробиотик да взима. И
дори съм си записала, беше ни дал, как се казват, значи освен пробиотик, да приема парабаланс и имунохерб. Парабаланс и имунохерб, едно от двете обаче, съдържаше някакъв процент алкохол, кое от двете вече не си спомням. Та с парабаланс и имунохерб по схема ни ги беше изписал човека. Неговата фирма всъщност събират, берат билки и правят такива хранителни добавки, както и разни чайове и изобщо подобен тип продукти. Както и да е, но след като, нали, приемаш малкия тези неща, може би заради едно от двете, което съдържа алкохол, той след това една седмица беше като пиян или другиран. Непрекъснато беше се подпряла и така, стои подпрян и клюма напред-назад. Буквално сякаш заспива всеки момент. В същото време не се отпуска да спи. Не. Просто стоят така и в момента, в който усети, нали, да речем, че ще се отпусне да заспи, скача наново и стои буден. И това беше цяла седмица по този начин. Той се държеше така, нали, беше буквално като другиран. Аз вече бях ги спряла, нали, тия добавки, тия неща. След тях мелатонин ни бяха също препоръчали и изписали. Мелатонина му помагаше до толкова, че да заспи по-лесно. Когато го приспивах, по-бързо да се отпусне и да заспи, но отново се будеше нощем. Отново нямаше такъв дълъг непрекъснат сън, отново будения през нощта, отново писъци и рев. И мелатонина също не му се отрази добре. Та значи минахме ние през тези добавки от Хербалкан. Тогава по едно и също време беше дошъл часът ни в Шипковенски. И едновременно с това и консултацията ни първата в център Всяка дума в София при Станислав Джурийски. При нея отидохме с малкия. Мъжа ми тогава беше с нас. Отидохме двамата, говорихме с жената, обясняваме какъв е нашия случай, тя си записва, нали, нещата, които я интересуват, какво прави, какво не прави. Трябваше да носим, нали, негови изследвания, такива кръвни, които сме му пускали, сме проверявали. А също така епикризата му от изписването. Тя каза обикновено, нали, как процедират, работят в екип, нали, с няколко други лекари. Въз основа, нали, на проблемите, които казах той, че има с съня, с храненето, с храносмилането, тя ни написа какви изследвания трябва да му пуснем в детокс център. Аз дори съм си ги записала тук в един бележник, тогава всичко абсолютно всичко съм си попълвала и записвала. Какво ни е изписано, какво е пил, каква е схемата на приема, от кое по колко, на коя дата сме започнали да пием еди какво си, до коя дата трябва да го пие. И тогава това, което тя, нали, ни е препоръчала да пуснем и направихме, чревна флора разширена, хистамин да проверим, ДАО ензим, серотонин, зонулин, секреторен имуноглобулин, храносмилателни остатъци и някакво тук съкращение, което вече не си спомням какво е било, CRP. След което, като пуснем, нали, изследванията и получим резултатите, да ги пратя по имейл. Тя вече ги изпраща на... Работеха с доктор Екатерина Иванова, която от Свети Иван Рилски, клиничен имунолог. Тя, въз основа на тези резултати от това изследване, изписва вече добавките, които той да приема и по каква схема.
От кое, кога, по колко. Имахме разни проблеми тук. Пази си го това нещо. Ето тук сме си ги извадили. Когато искаш да ги пуснеш тези изследвания, обадихме се в детокс центъра. Казваш какви изследвания искаш да пуснеш и те ти изпращат контейнерче, тяхно, също шпатулка. Също така, ако е изследваш и метали в коса, защото ние пуснахме и за метали в косата, изпращат си техен плик с абсолютно, нали, описание, инструкции какво да направиш, колко коса, откъде се реже, какво количество и така нататък. Изпращат ти едни бланки готови, на които ти отбелязваш с отметки кои неща искаш да изследваш, защото те фактически са изписани страшно много неща. И ние си отбелязахме това, което, нали, ни е препоръчал Станислава. За металите в коса тя тогава не каза да ги пуснеме. Тя каза, че вече след това, на последващ етап, се прави това изследване. Но аз, понеже четох в групите, че много от родителите правят и подобно нещо, викам, хайде наведнъж да направим и двете. И металите, и ФЦС диагностиката. Обадихме се, изпратиха, нали, бланките и контейнерчета и всичко. Ние с Секонд. Секонд изпратихме, нали, материал за изследване. В контейнерчето, нали, то е ФЦС, ако се прави. Коса отрязвахме. Не си спомням вече за какъв период ставаше готово изследването. Самия материал се изпраща в Германия, доколкото разбрах. Те правили, работят, нали, с някакъв институт Рослер. Дори сега виждам, че да, тук си пише и на самата бланка. Лаборатория Рослер работят с тях. Получихме след това резултатите на имейла. И самите резултати аз ги препратих на Чуриз Гене, тя си ги изпраща на имунолошката. Когато вече имахме резултати, мисля, че за всичко това беше минало около месец. След първата консултация вече имахме всичко готово, ни повика, отидохме пак на София, за да си вече вземем готовата схема с добавките, които да приема той. Мисля, че първата консултация струваше 50 лева, а втората 45. Първи път, когато отидохме, май беше така. Или обратното, не си спомням. Една от двете беше 45, едната 50. Когато отидохме, може би вече за готовата схема, тогава може би беше 45. Не си спомням вече много добре. Иначе, за тези ФЦС диагностиката и метали в коса, общо двете неща, плюс куриерска услуга, която ти си плащаш, плюс услуга за това, нали, до Германия да бъдат изпратени, 1000 и няколко лева ни беше излезнало всичко. И отидохме да си вземем вече готовата схема. Бяха му изписани добавки. Мисля, че и тях някъде съм си ги записала. Сега ще погледна. Спомням си със сигурност, че витамин С беше първото нещо, което, да, записала съм си терапията, каква е била. На всяко нещо съм си отбелязала и кое за какъв период се пие. Витамин С за 2 месеца. Бутарен за 1 месец се трябва да пие сутрин и вечер. Цинк, кармозин също е приемал 3 месеца. Сам е, това мисля, че беше невротрансмитър или нещо, което отговаряше за серотонина, което трябваше да оправи съня му. Пробиотици, които бяха 2 вида и се редуваха 1 месец единия пробиотик, втория месец друг. И така пак, трети, четвърти месец отново. Може би година и нещо след това приемаше пробиотик. Едни дайджестив ензими на доктор Бест, които също е приемал. Значи тези 6 неща, горе-долу 3 месеца общо.
тази терапия ни беше предписана. Между другото, той след като започна да ги приема тези добавки, две седмици след приема прояви интерес абсолютно към всякаква храна и спряхме вече да едем само супи, течни, разни каши, такива смачкани манджи. Започна да яде кюфтенца, пица, да опитва различни видове плодове, като диня, пъпеш, праскови, кайси, нектарини, ябълка и круша, пържени картофки или въобще картофи, вече приготвени по различни начини. Изобщо всякакви храни, готови, готвени и така нататък, проявяваше интерес и любопитство да ги опита и да хапва от всичко. Нормализира му се изхождането всеки ден. Всеки ден вече се изхождаше, без болка, без напрежение и рев. И така, освен че разнообрази своето хранене, вече нямаше и този запек, този проблем с червата. Така че това беше, може би, първата терапия и първото нещо, от което видях някакъв резултат и подобрение. Между другото, във Фейсбук тогава, в този период, когато, нали, се допитвах до различни хора, какви изследвания правил, какви добавки дават, къде ходят, какво правят. Имаше и жена, която беше ме разприятелила във Фейсбук, само защото исках да пусна и да направя някакви изследвания на стомахчето му и се интересувах какви добавки, какво трябва да направим да му дадем, за да подобрим това негово състояние. Тя беше твърдо против подобни неща. И, нали, твърдеше, че аутизма не се лекува с добавки. Като аз от своя страна се опитах, нали, обясних няколко пъти, че аз не искам да лекувам аутизъм и че вече съм наясно, че аутизма е състояние, не е болест. Може да се подобри, може и да се влуши, може и същото да си остане, но аз искам да му помогна чисто физически, на неговото тяло, на неговото здраве, да се почувства малко по-добре, да бъде малко по-спокоен, да не се мъчи така, нали, дори да иде до туалетна. И че всъщност за това търся начин да му помогна. Но както и да е, не го възприе тя това така и беше твърдо решила, че не, аз искам да лекувам аутизма с добавки и с някакви такива неща. Разприятелила ме беше във Фейсбук, но както и да е. През цялото това време, докато минаваме ние през всички тези специалисти и лекари, не спираха въпросите от близки и не толкова близки хора край нас, които след всяка консултация или ходене насам натам не спират да те питат какво стана, кога ще говори, говори ли вече, казва ли нещо, какво ви каза лекара, ще проговори ли, какво ви казаха за говора, какво да правите, ще му помогнат ли, ще говори ли. Никой нищо не ти казва за този говор, няма как да ти каже. Нещо като късмет може да проговори, може и да не проговори. Никой не може да ти каже, ми да, той сега, ако това пие, ще проговори, или ако това направите, той ще проговори. Как да обясниш, нали, на тия хора, че всъщност с тия въпроси само единствено те натоварват и, как да кажа, потискат те просто. Както и другото нещо, всяка седмица някой да те пита, махнахте ли памперса, какво става, учите ли се на гарнето, махнахте ли памперса, а какво става с памперса и подобни неща, дето, как да кажа, така ли, че ти един път се чувстваш гадно, че минаваш през всичко това, нямаш никаква помощ от никъде и не знаеш какво да правиш, как да се справиш с подобна ситуация и подобни въпроси само те натоварват и още повече те потискат.
за всички тези изследвания, искам само да споделя, всички тия терапии, които правихме след това, защото ние след тия изследвания правихме генетичен тест в Геника. Ето тук си пази и техните изследвания. Генетичният тест струваше 1000 лева и той. Всички тия изследвания, всички тия терапии, всички тези добавки, защото те никак не са евтини. Някои от тези добавки, които му давали, са стрували по 60-70 лева, 80, някои по 100 няколко. Всички тези пътувания до София и обратно, всички тия консултации, които ти всеки път отидеш с тези хора да говориш, защото те естествено не работят през здравни каси и тем подобни. Не ти е безплатно това нещо. Нямаше да се справим сами, защото само моя мъж работеше с една заплата си. Представете 4 члено семейство, като си платиш сметките и някакво ядене. Дали можеш да си го позволиш подобно нещо? И тогава бяхме решили чрез Help Karma да събираме средства, нали, за подобни, за тези изследвания, за тези неща. С Help Karma не мисля, че много бяхме събрали. Не си спомням вече колко пари са били. Но събрахме оттам, нали, някаква сума, с която си помогнахме за част от изследванията. Останалото всичко, понеже бях качила пост във Facebook, бях споделила всъщност страничката си на Help Karma, която имах публикацията. Бях споделила и тогава ме посъветва един от приятелите ми във Facebook да моята банкова сметка, нали, да си публикувам във Facebook и който иска да дари. И тогава всъщност много от приятелите ми във Facebook събраха и ми преведоха парички, за да си позволим всичко това и да успеем. Та, с част от Help Karma, които бяхме събрали, останалото от приятелите ми, и това ви казвам, хора от Facebook, които никога не съм виждала на живо, с които не се познаваме лично, и Майя, и Галя, и Христо, и всички останали, които са превели парички, благодарение на тях направихме всички тия изследвания и неща. В детската градина на малкия също имаше инициатива от една от майките, беше решила тогава, наближаваше 8 март, бяха сложили една кутия в антрето и Анелия се казва майката, вместо, нали, родителите да купуват букети за госпожите за 8 март, да отделят, нали, средствата в кутията за Ники. И тогава също мисля, че не си спомням. Трябва да потърся някъде. Може и да съм си записала колко парички бяха събрали в детската градина от родители. В друга от групите, госпожите Анна Дамянова и Катя, също бяха събрали средства от детската градина и ни ги дадоха, и ни ги дариха. И благодарение на всичко това, ние успяхме да му вземем всички добавки, да платим консултациите, да направим всички тези тестове и по някакъв начин малко или много да подобрим състоянието му. От тези за металите в коса също бяха излязли някои неща. Трябва да погледна всъщност какви са самите резултати и кои са били проблемите при него, за да ги кажа, но ще стане твърде дълго и текаво цялото това видео. Сигурно вече един час барборя и ще го оставя за следващо. Ще кажа, нали, кои са били всъщност проблемите при нас, кои са били липсващите звена, и какво са ни препоръчали точно за тези проблеми. Защото при всяко дечицата и състоянията им са страшно много различни. Има дечица с аутизъм, които нямат проблеми с съня и си спят
спокойно и добре, и се спиват добре, спят си цялата нощ, нямат тези истерични събуждания и писъци. Такива, които ходят до туалетна нормално, без да имат проблеми с стомаха, които се хранят разнообразно или ядат всякаква храна. И защото състоянията са много различни. И така, ще направя едно видео и ще обсъдим и тези наши изследвания и тези наши резултати. Ники, Ники. Ники, Ники, Николай. Ники, Ники. Ники, Ники. Ела при мама. Ела при мама. Ники, ела при мама. Ники. Ники. Ела. Ела при мама. Ела тук. Ела. Ники. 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 Ела при мама. Николай. Ники. Ела. Ела тук. Никенце. Ела при мама. Това ще бъде за сега. Явно ще правя още сигурно 2-3 вида, докато разказвам всичко. И аз много говоря и разсеяно, смисъл разпиляно такова разказвам. Не само за едно, но и каквото се сещам на момент.
И така, за сега, чао от нас!